2 България продължава още от рано тази сутрин. Анонсираме гостуването на професор Николай Витанов, математикът към Националният оперативен щаб. Той вече е тук при мен в студиото. Здравейте, добре дошли. Добре. Радваме се да ви видим. Видимо добро здраве. Дайте да започнем директно с въпроса, кога ще видим ефекта от вакцинирането. Или, иначе казано, колко души трябва да кажат да на ваксината, за да се овладее заразата? Сега ще ви кажа какво имате да гледате. Да, ще ви напиша и на дъската. Значи трябва да гледате едно число, което има числител и знаменател. Заповядайте. Айде да го напиша. Това число да го кръстим на мене. N. В числителя това са хората, които са прекарали вече, т.е. срещнали с вируса. И това е, как да го кажем, People 1. Тук People 2. Това е тъй наречения носещ капацитет на средата, който е 7 милиона. Айде. 7 милиона. Така. А тук в момента е 200 хиляди грубо регистрирани случаи по 4, 800 хиляди. Защо по 4? Ами защото на един регистриран има трима нерегистрирани. Тоест един човек заразен, заразява и пренася вируса на други? Не, това е друго. Значи на един регистриран случай така има още трима, които се разхождат нерегистрирани. Аха, а които не са тествани, но са носители. Които са носители. Значи в момента това е 800 хиляди към 7 милиона. Някъде, айде, 0,12, грубо казвам. 12%. Сега, като започне вакцинацията, ей, това нещо ще започне да намалява, защото всеки вакциниран излиза от тук. Вече той не може да се зарази за някакво време. Иначе казано, всеки вакциниран е пирон в ковчега на вирус. Забива. Добре казано. Така. А тук това нещо също бавно расте, защото броя на хората, които са се срещнали с вируса, се увеличава. Да, значи, крайна сметка, да почнем да усещаме ефекта, това нещо, както е така, трябва да стане да се удвои. Да стане една четвърт. Значи, как ще стане една четвърт? Еми, тези като понараснат и тук е тези като намалят с 2 милиона. Значи, като станат 2 милиона вакцинирани, това число ще дойде тук. 2 милиона души трябва да бъдат вакцинирани, за да усетим някакъв ефект. Започваме да усещаме ефекта. След това с увеличаване на броя на вакцинираните, като станат 3 милиона и половина, това ще намалее на половина. Тук вече ще стане 0,35 и когато стане 0,5 или по-голямо от 0,5, тук вече ще можем да мислиме, че сме си започваме да си решаваме проблемите с вируса. Аз това го слагам от две черти. От тук надолу вече проблемите започват да се решават. Въпросът е кога ще стигнем тук. До 0,5. Това е прага, в който можем да кажем, че... Еми сме си... Значи от 0,25 ще почнем да усещаме съществено, че ваксините са дали ефект. А тук вече започваме да си решаваме проблемите. И като гледате плана за доставка на ваксини, ей, това нещо ще почне да става към лятото, юли-август. Юли-август 2021 година може да достигнем до този праг от 0,5%. Това е процент, нали? Не, това са 50%. Еми, 0,5%. Това са 50% може да стигне това число. Благодарение на вакцинацията, която намалява това нещо тук, защото това расте бавно. Така. Еми това е. Това число 0,5 на колко милиона отговаря? Тези 2 милиона отговарят на 0,5 или на горните? Не, да, значи тези 2 милиона отговарят на това тук. 0,25. 3 милиона и половина. Да обобщим. И вече изводът. Юли, значи, август, изводът 2021 година, изводът е такъв. Когато стигнем 3 милиона и половина, започваме да си решаваме проблемите. На 2 милиона почва да се усеща. От тук нататък вече гледате графиците за доставка и вакциниране и ще видите кога стигаме 2 милиона, кога стигаме 3 милиона и половина. Но това трябва да се гледа.
Да. Това е което трябва от това, което казахте, 3 милиона можем да ги достигнем лятото на 2021 година. Ами, сега това вече, ако има достатъчно доставки, първо, да. И второ, ако има достатъчно хора, които желаят да се вакцинират. Каква трябва да бъде организацията в страната за тези 3 милиона? Правите ли изчисления, да речем, колко пункта трябва да има в цялата страна, за да може на ден да се извършват еди колко си на брой имунизации? Гледайте се, значи 3 милиона и половина, това са 350 дена по 10 000 човека. Тоест, ако ние вакцинираме по 10 000 човека на ден, ще ни трябва една година. Ако искаме да се справим до лятото, трябва да вакцинираме по 20 000 човека на ден. Това възможно ли? Възможно е. Защо да не е възможно? Стига се създаде организация, има си щаб. Аз мисля, че ще спокойно могат да осигурят, стига да има достатъчно ваксини, да бъдат вакцинирани между 10 и 20 хиляди човека на ден. А ние толкова тестове не сме правили на ден, а говорим за имунизации. Тук имунизацията няма ли да ни... е друго нещо. Значи за имунизация не ви трябва тест. Ма ни трябват пък други неща. Да, така. Затова е въпрос. Всичко е въпрос на организация. Колко пункта трябва да има, за да поемат на ден толкова имунизации? Правили ли сте такива изчисления? Колко какво? Ами пункта, места, организирани места. За 20 000, гледайте сега. Нека да кажем, че един лекар може да направи 50 имунизации на ден. Хайде да не го пресилваме. Да. Един работен ден, да речеме, са 600 минути. По 12 минути на човек. Са 50 имунизации, значи за 10 000 ще ни трябва 200 такива човека, за 20 000 400. Значи това е напълно постижимо. 400 човека да има за 20 000 имунизации на ден, грубо казано. И разбира се, сега лекарите могат да правят и повече от 50, но грубо казано така. Тъй, че виждаме, че логистиката не е малка. Затова си има отделен щаб, който може да организира тази работа, но една голяма задача, която може да бъде свършена. И тук вече зависи от доставките на ваксини и колко човека ще могат да бъдат имунизирани. Имайте на ум, че 10 000 имунизирани на ден, това са две дози, това са 20 000 ваксини. В момента в България са доставени 10 000. Тоест, ако 10 000 ваксини, т.е. могат да се имунизират 5 000 човека. Тоест, това е, каквото е доставено сега в България, са половината от това, което е необходимо за имунизацията в един ден за 10 000 човека. Тоест, ако вървим с тия темпо по 5 000 на ден, ще ни трябва 2 години. 2 години, да. Да. Не е добра тази сметка, която направихте току-що, но е факт. Казваме, значи, ако искаме да се оправим до лятото, юли-август, трябва да правим по 20 000 на ден. Иначе 2 години ни няма мърда. Ако правим по 10 000 на ден, една година, 5 000 на ден, 2 години и така. Добре, не сте здравен експерт, затова няма да ви задам на вас въпроса колко реалистично и постижимо е като цел достигането на 60% имунизиране на населението. Не знам дали сте се интересували от това и от нагласите на хората. Аз знам колко е постижимо е, защото повече от 70% подкрепят вакцинирането. Ако те всички се вакцинират, това е постижимо. Но като гледате числото, значи 2 милиона са колко? 30%, грубо казано, от българското население, защото 30% нагоре вече ще се усети. Дано да ги стигнем тези 30% и разбира се да няма дългосрочни негативни ефекти от вакцината, в което продължаваме и ние да се чудим и да търсим отговори, да се успокояваме не само зрителите, но и самите нас, защото и ние не знаем. Кажете ми, понеже се хванах за това число 4, т.е. при един регистриран има още 4 нерегистрирани. Вие казахте, че това изобщо не е числото R, за което аз ви попитах. Да, ще ви кажа и числото R. Дайте да го кажем. В момента един заразен, колко други заразява около себе си? Значи тази сутрин числото е 0,86, което показва, че 100 заразени, когато се заразят и преболедуват и оздравеят или се изликуват, те остават след себе си 86 нови. Тоест епидемията в момента се свива, темповете на свиване са добре. Активните случаи намаляват с 1000 и малко повече на ден. Смъртността обаче... Остава за мен притеснително число. 87 бяха вчера на дневна база, сравнение с предишния ден, двойно като ръст. А днес са 157, мисля, да. Поправете ме, ако греша. Значи смъртност на 120, аз казах в няколко интервюта, трябва да ни накара да се замислиме, защото
Нормалната смъртност, свързана с коронавируса, би трябвало да не е над 120 човека на ден. Ако е над 120 човека на ден, това означава, за мен поне, че народът е болен и след като свърши цялата тая работа, трябва да седнат и да се огледат нещата с здравната система по отношение, как да го кажем, на профилактика и превенция на такива хронични заболявания, които биха могли да бъдат обострени до такава степен от този вирус, че човек да се раздели с живота си. Много неща има какво да се оглежда държавата след като свърши епидемията, но както казват китайците, откъдето ми е връзката, че кризата е възможност. Нека да не изпускаме тая възможност. А кога очаквате спад на смъртността? Доста сериозно първенство водим по челните позиции по смъртност. По принцип тя смъртността започва да спада. Ако си спомнете, преди около месец имахме по 200 и над 200 човека на ден. Сега рекорда ни днеска е, да той не е рекорда, но 150. Тя ще спадне и под 100. Кога? С течение. Ами след празниците, значи по принцип тя не би трябвало да е над 100 в момента. Значи тя трябва да е под 100. Да, ама е. Това 150 е така да е, понеже да. Има допълнителни фактори. Какви са тези допълнителни фактори? Извинете, народ е болен. Просто нацията си е болна. Народът е болен и хроничните му болешки са такива, че те се обострят от този вирус и водят до тези летални изходи, които са много неприятни. Тази смъртност тя трябва да започне да спада. И трябва да почне да спада и може да ви позвучи странно, но те трябва да падне под 50 някъде. След около месец трябва да сме под 50 човека на ден. Направихте една прогноза за между 500 и 1500 на януари месец на новозаразените на дневна база, нали така? Така. Аз съм болен от реализъм и ви виждате днеска, че реализма ми е основата. Да. Значи днеска Господ ни показа преди празниците какво ни чака след празниците. Но нека да не говорим за това, нека хората спокойно да си отпразнуват. Аз съм малко по-така, как да кажа, не много разкрепостена на тези думи, които казвате вие за реализма и колко хубави данни имаме днес, защото 157 души наистина са загубили живота си, което не е много добро число. Надявам се да се окажете прав и наистина след празниците смъртността да намалее, макар че той народът ще си остане все така с хроничните си заболявания, но дано се окажете прав наистина. А вие с какви данни работите? Работите ли с данните на единия информационен портал на здравните власти? Да ви попитам. Значи аз работя с два вида данни. Каквито ми дадат и Б, каквито си събера сам. Тези, които ви ги дадат, всъщност от информационния портал. И такива. И тези данни използвам. И други данни използвам. И си събирам по няколко часа на ден на собствени данни, защото сега, статистиката не е за всеки. Безспорно. Ако човек седне да чете по интернет и тръгне да прилага, ще получи отлични, но грешни резултати. Затова каним вас, за да ни кажете, като човек, който се занимава с статистиката, аз не бих могла да претендирам за вашите умения. Питам ви не случайно с какви данни работите, защото ми се струва, че има леко разминаване в данните на единият информационен портал. И искам вие да ми кажете дали е така и вие самия дали имате съмнение. Доколко достоверни излизат сметките, след като би трябвало броят на активните случаи да е по-малко от броя на карантинираните лица. Нали така? Защото се предполага, че всеки заразен пациент има поне едно или две контактни лица, които също подлежат на карантина. Броят на карантинираните е по-малко от броя на активните случаи. Но това не е объркващо. Активните случаи, това са броя на регистрираните минус броя на как да кажем, оздравелите или излекуваните. Значи карантинираните случаи са, карантинираните хора са едно малко по-друго число. Това са контактните на тези. Сега разбира се и официално карантинираните. Тези, които би трябвало да бъдат карантинирани, вероятно са повече. Но аз ви казах, че на един, който е регистриран, има трима, които ходят и са нерегистрирани, т.е. броя на карантините би трябвало да е много по-голям. Но защо ви смущава броя на карантинираните? Той няма отношение към предсказването на заболеваемостта и т.е. има косвено отношение. Не, в някакъв случай с вашата експертиза в случая не обвързвам двете неща. Просто говорим непрестанно почти ежедневно доколко адекватна картина имаме според
тези данни, които ежедневно ние, медиите, съобщаваме за новозаразени, карантинирани, починани и така нататък. На фона на това, че очевидно има една скрита заболеваемост, която не се регистрира, има едни хора, които не са карантинирани поради липса на ресурси за това. Точно така, това казвам и аз. Че има такива и че ние имаме оценки колко са те. Но броя на карантинираните е броя на официално карантинираните. И това е. Той няма, не бива да се прави някаква връзка с броя на активните случаи, толкова голям. Добре. Този британския щам, за който заговорихме преди почти седмица вече, доста ни стресира на нова сметка. По-опасен ли ще, няма ли да е по-опасен? В крайна сметка лекарите, експертите ни казаха, не е по-опасен. По-вирулентен е в посока на заразяване, т.е. много по-лесно се предава от човек на човек. В България ще го усетим ли, че се е появил? Прямо числата, които вие имате и изчисленията, които правите. Ще ви кажа кога ще го усетим и кога то може да го достигне лесно. Ето, гледайте, днеска Великобритания са 65 милиона, днеска имат 50 хиляди случаи. България сме 7 милиона, когато имаме 5500-6 хиляди случая на ден. Това означава, че новия щам се е появил и се е настанил при нас. Значи в момента ние имаме 1500 случая на ден, което означава, че щама все още го няма. Или ако го има, някъде си спи тук с тези хора, които са се прибрали оттам за Коледа и Нова година, но ще видим какво ще бъде. Сега, хубавото е, че при нас това нещо закъснява и една по-масова вакцинация би могла да пресече нарастването на бройката на новите случаи до такива нива, които ви казах, но дори да се качат, доцент Кунчев има планове за 10 000 на ден. 10 000 на ден? Такива планове той имате и че не мога оплашите с 5500-6 000. Добре, добре. На финала, при какъв прак на заболеваемостта на дневна база, по ваше мнение, мерките спокойно могат да бъдат отхлабени или айде да не използваме спокойно, защото в тази ситуация едва ли може да говорим за спокойствие, но могат да бъдат разхлабени, да си кажем, отпускаме положението. Можем да си отпускаме. Сега, аз нямам никакъв навик да давам съвети на началниците какво да правят. Знаете, и правим. Щирлиц докладва, генералите решават. Има генерали, които ще решат тая работа. Но сега, ако сме под 2000 на ден, ние излизаме от зоната на развитата турбулентност и това е добре. Ако сме под 500 на ден, вече влизаме в зоната на хаоса и това е още по-добре. Като паднеме под 300 на ден, ще излезем и от зоната на хаоса. Така че, когато броя на случаите стане между 300 и 500 на ден и се задържи така 10 дни, вече генералите могат да си мислят какво да правят, без да се опитвам нищо да им кажа, така да свалят мерки и така нататък. Ако тогава условията другите позволят, могат да се отхлавят и мерките, поне според мен. Но моето мнение няма значение в случая. Много ви благодарим, професоре. Ще ви каним отново в Здравей България. Дано да станам ясно от тези любопитни изчисления, които направихме тук в студиото ни. Доста интересни неща казахте. Здраве и успешна нова 2021 година. Да си пожелаем да захвърлим маските, което не знам дали е изцяло на 100% постижимо. Да, постижимо е. Ще дойде ден и ще ги захвърлим. Дай Боже. Ето с